Деян има 85 точки, визата изисква 85 точки и въпреки това нещо го спира. Точковият тест изглежда лесен. Събираш числата, получаваш резултати. Повечето хора спират до тук. Но има нещо, което този точков тест и тези числа не показват. И точно за това си говорим днес в това видео. Поздрави от Слънчева Австралия. Как си? Как е да ти до тук? Деян е измислен сценарий, с който работя, но числата са реални. Деян е човек, който живее в България. Той е на 31 години, медицински лаборант. Той не познава хора в Австралия, няма работа тук, но въпреки това иска да живее в Пърт. През 2022 година той беше гледал числата, беше разглеждал информация за имиграция в Австралия, но след това живота се намеси, нещо се промени и нещата застинаха. Върнал се, защото е погледнал числата и е забелязал нещо, което преди това не му е правило впечатление. На 33 той губи 5 точки, на 40 губи още 10. Това е нещо, което се случва не бавно, не постепенно, а на стъпки. И следващата стъпка е много ясна. Следващата стъпка е след само 2 години. Това е нещо, което го е върнал часовника и надпреварата с времето. Subclass 190 е с точков тест. Австралия гледа какъв си, на колко години си, каква диплома имаш, какво е нивото ти на английски език, колко години професионален опит имаш и оттам събираш всички точки, добавяте в пула и чакаш покана. Чакаш да бъдеш поканен на база на твоите конкретен случай. И сигурно се питаш как изглежда точно ситуацията за Деян, какви са неговите числа, какви са неговите параметри. Ето ги. 30 точки за възраст, Деян е на 31 години, 20 точки за Superior English, 15 точки за образование, 5 точки за опит в чужбина, 4 години, 10 точки за семейно положение, несемеен, общо 80 независими точки. С номинация от Западна Австралия те стават 85. Това са числата. През февруари 2026 година Западна Австралия е канила медицински лаборанти с 85 точки. През март точките вече са 80. Деян седи точно в тази зона. Един месец разлика, 5 точки разлика. Фиксиран лимит на точките никога не е имал. Не ме разбирай погрешно, в никакъв случай не искам да ти кажа, че с 85-те си точки Деян е абсолютно сигурен. Ситуацията е непредвидима. Виждаш, в един момент са 80, в друг момент са 85. Нещата са много динамични. Ако ти не ги следиш, ако ти не следиш информацията и не си наясно с това, което се случва, може да пропуснеш момента. Това е което искам да запомниш. Цялото описание за ситуацията на Деян, как работи точковия тест и неговия конкретен профил, заедно с номинация за Западна Австралия, съм ги описал в статията в Patreon тази седмица. Ако това е нещо, което ти е интересно, там ще намериш инструмент, който го придружава, за тези, на които числата им трябват наредени на едно място да ги видят. Ако това е нещо, което ти е интересно, линка е в описанието на видеото. Добре, числата се нареждат, Деян изглежда сякаш има точките и тук идва момента, в който историята се усложнява. Защото именно нещо, което не е описано в нито един онлайн калкулатор. И сигурно се питаш, добре, 85 точки, подавам Expression of Interest в Skill Select и чакам покана от Западна Австралия. Какво после? За да те номинира Западна Австралия като офшор кандидат, докато си още в България, трябва да им покажеш договор за работа. Минимум 6 месеца, пълен работен ден, по специалност, по твоята специалността, с която кандидатстваш. Без това условие няма номинация за този конкретен тип виза. 6 месеца, пълен работен ден в Пърт с твоята конкретна работа. Ако нямаш всичко това, Западна Австралия не те номинира. Без номинация от Западна Австралия ти нямаш 85 точки. Без 85 точки ти не получаваш покана, защото може би точките не ти достигат. И ми вери, че Деян е измислен герой. Сценарият е реалистичен, но не е индивидуален. Така че ако имаш нужда от съвет, говори с миграционен агент. И тук обаче се затваря кръга, защото за да работиш в Западна Австралия ти трябва виза. А за да вземеш виза ти трябва 6-месечният договор в Пърт. Деян го е виждал това и през 2022 година, но е смятал, че ще се оправи. Нещата обаче не са се оправили автоматично и от само себе си. За да си представиш нещата по-добре, представи си врата. На вратата пише, че ти трябва ключ, но ключът е вътре в стаята. Значи задачата на Деян е ясна. Тя е следната. Той трябва да убеди лаборатория в Пърт да го вземе на работа.
докато той е все още в София. Без да са го виждали, без да има местни препоръки, без да може да дойде на интервю още на следващия ден. Звучи трудно, защото е трудно, но не е невъзможно. И ако ти гледаш това и се чудиш дали твоята професия има същите условия, аз лично не мога да отговоря на този въпрос, но знам човека, който може. Това е Лазар, линкът е в описанието на видеото, ако искаш да поговориш с него. Линкът в описанието е партньорска връзка към имиграционен агент. Ако ти запишеш час чрез него, аз може да получа малка комисионна, но ти пък получаваш $50 отстъпка от първата ти консултация. Мисля, че е добра сделка. И Диан сега вече е наясно с ситуацията и започва да работи назад по проблема. Трябват му 6 месеца работа. За тия 6 месеца му трябва самата работа, трябва да подпише договор. За да подпише договор, трябва да намери работодател в Австралия, който пък да се представи с австралийското си CV, с LinkedIn контактите, с директен контакт с хората на място в лабораториите, вместо да чакате да го наемат. Това не е стандартният начин, това не е стандартното търсене на работа, с който се свикнал в Европа. Ще отнеме много повече време и много повече усилия, може да отнеме дори много повече от очакваното. Не защото системата е лоша, а защото системата за намиране на работа на другия край на света, по специалност, която не се намира под път и над път тук в Пърт, просто отнема дълго време. Това е истината и това е ситуацията. Няма как да я променим. Но алтернативата, каква е алтернативата? Алтернативата е да не прави нищо по въпрос. Като стане на 33, да загуби тези 5 точки и Деян го знае това. Затова и точно в този момент той е тук. Помниш ли числото, което ти казах в началото, 85 точки? Деян ги има. Но сега вече знаеш и какво го спира, какъв е проблема с тези 85 точки. Ако това видео ти е помогнало или може да помогне някой друг, сподели го с него. Ще се видим в следващото видео. Чао сега. Супер слънчево време. Много е приятно през деня. Сутринта беше 4 градуса.